Също така искам да честитя именния ден и на всички. Нека да се навесите. Рапа, рапа. За най-големите купунци. Видях ли го този мъж? Не го не срам, така ме гледа. Набелязал ли те ме днеш? Но само пак нека аз съм полицейски за танцовата школа. усмивката ми подкарва. Сега мене всичко женско, нали и мен? Кой ще играе? Хайде на бутилка, дай ми засилка. Ще се целува и ще се редува. Кой ще редува? Кой ще играе? Хайде на бутилка, дай ми засилка. Как се държиме, как ще се държиме, ще изгориме. Как стои, недопие, не праве, а го знаеш само как държи сърцете си, а го върнеш. Видя ли го, как я карва, усмивката и подкарва. Сега мене всичко женско, дали и не? Кой ще играе? Хайде на бутилка, дай ми засилка. Ще се целува и ще се редува. Кой ще редува? Кой ще играе? Хайде на бутилка, дай ми засилка. Как се държиме, как ще се делиме, ще изгориме. Само вие! Елена, моля натиснете 1. За представа натиснете 2. За Боризели натиснете 3. А за тримата заедно натискайте. Аре, Сълдурка, ти си сега, давай! Ще играе, хайде на бутилка, дай ми засилка. Ще се целува и ще се редува. Кой ще редува? Кой ще играе, хайде на бутилка, дай ми засилка. Как се държиме, как ще се делиме, ще изгориме. Ето е, ваши аплодисменти за страхотните танцори.